Ама как ми дайте я Я виж тази какво прави. Така. Гери, виж какво правиш там сваленко. Айде така. За другото обаче местото няма как да се държа. Гери, стой, не мърдай, защото няма да айде. Така. Ето е моделката. Няма нищо не. Нека си играе. Не. Тя си го намерила детето, остави го. Те ще си го взема. Ти си... Дай балончето веднага. Айде, ти от едното на другото. Така. Изкуси балона. Не, чупо! Дай го на мама. Не, това е на мама. И аз качите двете, да видим колко може да скачате. Опа! Оп! Внимавай, Стаси! Не, Рени, не! Айде, готово. Евето, къде ще я върнеш сега? Къде оставя ти твоето колело? Ми оставя го я. Що го остави? Айде. За ръчичка? Айде. Айде да видим кой бяга по-бързо. Бягай! Бягай, Реди, бягай! Бягайте! Айде да видим сега. Няма, още една обиколка. Айде, Рени, бягай, бързо! Бягай! Бягай, Рени, бягай! Бягай с листа! Победител е Стаси. Айде, Стаси, дигай ръцете горе. Така, браво. Айде. Шуши, къде ти отидаха? Айде.
А?